Сонова не можа да стигне 27, пък 26, Максименко не можа и 25 да получи. Имат още две оценки, но много е възможно да спечелят сребърните медали домакините. И новото попълнение в испанския национален отбор. Интересна състезателка, въпреки че не притежава много физически качества. Артистична, са интересни елементи. Глупава грешка. Но отигра, да. Отигра да, тук беше интересно, да. Определено интересни решения за всички уреди, всички композиции. Всъщност това, с което печелише и Алмудена години наред, без да притежава много физически данни, беше една от най-атрактивните гимнастички в света. Come on.